Видите, от другата страна влиза влак. Да бе, как ти? Среща нещо. Ще влезат. Нататък идва. Както е с някакъв друг. Та... Звучи като мечок, ама да видим такова ли е. Ти видиш. Да, между другото не е съобщен, значи... Те май се объркат и отгарят се объркат. Не точно. Бързо влак за Бургас ще пристигне на втори коловоз. А на трети се установява? От тая страна, бе, къде отиваш? Чакай се, то на края му трябва. Тук някъде. Там можеш да влезеш. Да, врати има от двете страни. Да, това е мечок. Мисля. Това е изчакванка, бе, маняче. Класика. Точно преди стрелката спря. Преди стрелката, бе. Точно преди стрелката, преди семафора. Добре, Ето къде? виждат, това обаче не познаха. В 8 часа пише, че ще... Ето го влиза в момента, погледни. Да. Много Значи яко 4 и рядко минути. се виждам. Това е просто случка един път на... Да, не съм виждал такива неща. Нарича се среща. Да, свити се малко. Сега не стойте на бордюра. Давайте насам. Взима завоя по много красив начин. Плавно, елегантно. Кой е смарта? Сега ще видим.